Водата е жизненно важна за цветята. Без вода цветята загиват. Комуникацията е жизненно важна за хората. Без комуникация те просто не са свежи. Вижте това цвете как се освежава в момента. Качеството на водата не зависи от чашата, с която доставяме вода. Но качеството на комуникацията зависи основно от доставчика на комуникация. Има един доставчик, който е много добър, прекалено добър. Ние избрахме прекалено добрия доставчик.